Здравейте! Днес ще направя една вечерна емисия новини. Ще говоря за спирачните дискове в MotoGP. Направо изтравям каква е новината. Новината е, че състезателите искат по-големи спирачни дискове, както отпред, така и отзад. Ще разкажа малко какво искат отпред, след това ще разкажа защо според мен искат и отзад да са им по-големи дисковете. За референция, моята Ninja 440 коня на задна гума е с един спирачен диск отпред, 310 мм. MotoGP, доколкото знам, са започнали с по два спирачни диска, всеки по 320 мм. Впоследствие установява, че тези дискове не са достатъчно, как да кажа, големи или достатъчно технологията на материала не е достатъчно добре развита и не могат да насмогнат на спирането на състезателите. И това, което правят, че създават пак 320 мм дискове, но самата контактна площа с накладката е по-голяма. Както сещате, това отново не е достатъчно и разрешават на състезателите да си избират дали да карат с 320 или 340 мм дискове. Впоследствие правят същия фокус както с 320-ките и правят 340-ки с по-голяма контактна площа с накладките. Това явно още не е достатъчно, въпреки че те карат с някакви карбонови дискове, които се нагряват на 700 градуса или нещо такова. Сега това, което искате, да им разрешат да карат отпред с дискове, които са 355 мм. Тук идва най-логичният въпрос на всеки, защо не 360, градацията е 320-340, логично следващата да е 360. Но не може, защото ако сложиш 360 мм диск, не остава място за спирачният апарат. И вариант тогава е да изнесеш дисковете много встрани, което пак не е вариант. И сега ще видим дали ще им разрешат да карат 355 мм дискове. Другото, което мен повече ме вълнува, е за задни спирачен диск. Искат по-големи задни спирачни дискове. Много хора сте чували, че написа той, този човек не ползва задна спирачка. Нямам се, трябваше да завия. Много хора сте чували, че има състезатели, които на писта не ползват задна спирачка. Да, има такива състезатели. Аз конкретно и, нали, аз като бих казал пълен лайк не състезател, също има един завой на, примерно на Калуянова, има един завой, на който ползвам задна спирачка. И това е точно след правата. Проблемът е, че за да си MotoGP състезател, ти там трябва да използваш всичко, абсолютно всичко, което имаш. И ако се загледате, когато не всички, но някои състезатели, когато завиват наляво, може да им видите кръка как леко драгват задната спирачка. Т.е. цъкнали се на някакви 5%, 2%, зависи. Те усещат всичко. Те при тях може да е на 2,83%, зависи. Въпросът е, че я цъкват. Защо? Не знам. В смисъл, буквално не знам. Мога да гадая. Аз ако знаех, аз щях да тренирам MotoGP състезатели, не тук да правя влогове на, нали, А2 мотор. Да, според мен те използват задната спирачка, че за стабилизиране на мотора, за стабилизиране, за намаляне на скоростта е намален. Да, в смисъл, това на всеки ясно. Въпросът е защо. Това, което аз си мисля, е, че когато натиснеш задната спирачка и моторът е бил с гъната задница, когато натиснеш задната спирачка, той се разгъва по-плавно, т.е. ти можеш да регулираш, освен на ребаунда на амортизера, имаш и допълнително регулиране на скоростта на разгъване на задната гума. А както се сещате, ако изведнъж разгънеш задната гума, ти ще загубиш сцепление, задницата губи сцепление. Ако може плавно да я разгънеш, контролираш разгъната бавно, плавничко и гумата да има сцепление постоянно. Сега ще ти кажете, добре, ама те
при Леви Завой хубаво драгват спирачката, при Лесни какво правят. Ето това казах, ако забележите, някои състезатели драгват с крака при ляв завой. А при десен може да им разгледате таблото, ето тук на кормилото, до сединтели имат още едно малко, до сединтели имат едно обикновено по-малко лошче, което им е лошче за задната спирачка. И те в десните завои, понеже не можеш да драгваш с крака спирачката, цъкват това лошче с лявата ръка. Има други състезателите, които въобще не ползват крака и си ползват само това лошче. Та, това е моята догадка. Според мен, щом се изисква от състезатели това, пуска се като заявка, според мен би трябвало да им разрешат, защото това ще доведе до едно по-интересно състезание. Ще могат да си позволят по-агресивно спиране. Аз не знам дали спирачките им прегряват или има някаква друга причина да искат този апгрейд. Но явно има нещо и щом го искат, аз не виждам никакъв проблем с това да им разрешат по-големи спирачки. Имат, сега примерно да сравним с двигателите. Ако разрешат да може да се ползват повече двигатели от един тим, ами това не е много окей, защото доколкото си спомням, имат 8 двигателя, които може да ползваш на сезон. Т.е. един MotoGP състезател може да изхаби 8 или 7 двигателя. Някаква такава космическа бройка беше. Толкова броя двигатели на сезон. И ако ти вдигнеш това примерно да стане 20, тогава поставяш по-бедните тимове в ситуация, която не е окей. Защото всеки може да направи двигател, който да издържи едно състезание и да го изцедиш на максимум. Обаче в този случай ти трябва на всяко сезон да слагаш нов двигател. И едно е да караш за, примерно за Ducati, които могат да си го позволят, друго е да караш за друга марка. Нали? Сега не им следя финансовото състояние, но да, има защо да е това ограничение. Сега започвам да се чудя колко хора с такива обикновени мотори като моя ще си сложат по-големи задни спирачни дискове, за да приличат на MotoGP състезателите. Не знам, според мен няма да са много, защото примерно, когато искаш по-мощен мотор, когато искаш шифтери, по-добро окачване, тогава може да си избиеш тази инвестиция, но да сложиш по-голяма спирачка ти, ако сега не я ползваш. Така де, ако не ползваш задна спирачка до сега, ако си я сложил, колкото да я има, защото е изискване да имаш задна спирачка и не си я ползвал до сега, и да ти разрешат по-голям диск и да знаеш, че можеш ти те ползват задната спирачка и това им помага. Ако до сега не си я ползвал, няма да имаш печалба от това, че можеш да сложиш по-голяма задна спирачка. Това, което аз чуя, дали такива обикновени хора като мен с мотори, които се карат по улица, дали те ще кажат: ей, MotoGP сложих по-големи задни спирачки, дай и аз да сложа. Дали ще има някой, който ще си сложи по-голяма задна спирачка, за да прилича на MotoGP? Не знам, някой да си сложи въобще не ми пречи. Ама въобще не ми пречи, въобще няма да му се повярвам. Ти не можеш да караш ти нещо такова, или това не си заслужава, както много хора ми казаха: ти тоя шифтър на тази Ninja Dead го сложи, тоя чиптунинг дед спечели един кон, той не си заслужава. За мен си заслужава, така че ако някой иска да си сложи по-голям заден ротор, жив и здрав е да си слага. Ако иска отпред да сложи 355 мм дискове, пак жив и здрав да е. Та това е новината, която иска да ви кажа. Ако ви е интересно да споделям такива новини от време на време, оставете коментар, да знам да правя такива видеа, докато се прибираме от някъде. Благодаря ви за вниманието. Ако някой има какво да каже за тези спирачни дискове, да заповяда да остави коментар, да поспорим. Отново благодаря ви за вниманието и до нови срещи!